Здравейте хора, аз съм RaitoBG и днес ще енчантваме на Макс. Ей! Това е нова поредичка, която ще я правя аз. Енчантване на Макс. Днес ще енчантваме само кирки, 3 кирки. Събрал съм 36 левела. Как знаете, на 1.8 се енчантва с лапис лазули. И тук с мен е Дауф. Кажи здрасти, бе. Здрасти. Така. Скоро започвам аз. Кажете хи на Опа. YouTube. Кажете хай на YouTube. И сега ето, бъба YouTube. Ето, почнаха. Хай. И отиваме на Warp Enchant, за да енчантнем. Добре, отиваме на спаун. Той е близо до спаун. Ей го там. Не ми се заредили чанковете. Така, правихме се. И изобщо не ми лаги, защото съм с Optifine. Да, който не знае, IP-то ще го има долу в описанието на Soplex. На Soplex, да. IP-то на Soplex-а. Тук може да си вземете неща, за да оцелявате. После ще ви покажа, след като се енчант на кирките, ще ви покажа... и то ще енчантва. Я ще го изчакаме. Аре, какво ще чакаш? Така, я да видим. Silk Touch 1! Ооо! Efficiency 4 Silk Touch 1! Ега тяката кирка, брато! Yes! Идеално започваме. Upgrading, Efficiency, Upgrade. То не може, нали? Да. Едната кирка. Efficiency 4, Upgrading 3. Супер. И... Upgrading 3. Пак. Silk Touch 1, Upgrading 3! Две Silk Touch-ки! Две Silk Touch, брато! Оле, майко, не. Ето виждате, хора. Вие ми носите късмет. Мерси. Супер яките кирки се енчантна, брато. Въй. Две Silk Touch кирки. Някой ще иска ли? Продавам Silk Touch кирка. Явим за клипа, за клипа. Така, видим някой ще купили. Не, никой не ми пише. Но нищо. Важното е ние аз да се радвам и аз се радвам. Какво е това, бе? Това не съм го виждал до сега. Добре. Окей. И сега да отидем в хоме. Няма да натисна F3 спокойно. Или пък може. Опа! Нищо не видяхте. Хо-хо! Много съм добър. Така. Вижте колко айрон. И трябва да ми се пече айрон. И Silk Touch кирки, брато. Едната е Upgrading 3 Silk Touch 1, другата е Efficiency 4 Silk Touch 1. И тук, ето това, спаунерия. Може да направя една томбола и който спечели томболата, да кажем, получава един кол спаунер, един късметлийски пик спаунер, един пик спаунер и тази Protection 4. И няколко пошънки. Да. Секунда. Аре, бе. Къде отидоха? Да, няколко пошънки ще получи, само няколко. Само един чест. Който спечели тази томбола, пишете коментари. Така. Имаме Bedrock. Добре, да почнем от кой чест? Ето е долу.
Това са руините на Даулов. И мои някои. Тук са ни дълнобройните. Четвъртата е моя. Тук резервни части. Така. Това. След малко може да отиде да направя едно PvP за клипа. Тук кирки. Горе. Тук горе дома айтеми. Основно. Тук де да знам какво има. Дървени айтеми. Тук неща за това. Те. Тук малко полошанки. Тук някакви буквици си е слагал Даулов. Стрентка. Ще им потрябва тази стрентка. Стрент двойка. Така. Тук има още. Видя ли полшанки къде съм направил? Видя ли къде съм направил полшанки? Тук някои... после ще покажа. Тук някои неща. Тук от PvP-то имаше, обаче аз ги взех и ги сортирах. Така. Сега. Това не са кожните брони. Тук имаме мечове няколко. Бела крафт е, това не знам от кога го имам този меч. Да, ценно. Тук някакви щупени айрон и такива неща. Енчантнати. Всъщност аз тия съм ги събирал аз. Тук букути. Тук още малко букути. Що е тук малко букути да няма? Че какво пречи? Тук още малко букути. Даулов, къде си? Слагам ти айрон. Айрон показ. Аз айрон няма там. Слагам ти голд в честа за руди. Мен. Аз сложих 13. Глупости. Още съвсем малко глупости. Още малко глупости. Що ни пречи още малко глупости? Сега. И останаха ендър честовете и този чест. Вчера търсихме дейм тагове, имам години палки, тайранче, който ще го продавам. Имам 13750. Ето аз ви показах, тук Protection тройка една. Тук Protection тройка с едни бутушки, не знам защо са тук. Те, какви са Protection тройка? Protection четворка. Бикънче имам, 33 дъма блока, това. Efficiency 4 upgrading, добре. Тук коя се опитат да си сложим? Даулов! Да. Слагам ти един бикън, че на мен не ми трябва. Колко бикън нещо? Един. Давам че го на тебе, че на мен не ми трябва. Не ми залага такова бикън. Така да си сложа с силктичките тук. И тук имам една... Ограбихме един и аз взех въдицата. Не съм я пробвал. Не знам защо. И идват големите изненади. Тум и това. Това и това. Това и това. Това и това. Това и това. Така. Ето тук пишете shop и ето. Аз имам това и това. Аз събирам за това. Това. Малко се измъча докато ги събера. 3 лега. Тук кирка ще сложим една. Работна кирка. Така. И сега да отидем на едно PvP-нце. Гледа рад, ще изгубим един меч. Знаеш колко ми е за един меч? България да имам почти един. Даулов, няма ми се сърди, ако изгубя един Iron Set, нали? Сет. Да. Iron Man или Iron Set? Iron Set. Окей. Добре. Ой, диаманти, помощ. Хероин. Така. Я да видим. Няма ли никой? Ама то няма никой. Аз съм на първото. Ема е да те сцепя.
То ти си диамантин, бе. Май, аз пия стренетка, ти без стренетка, видим кой ще бие. Искаш ли? Чай малко. Не стига Бой, той е. Къде ги бие, бе? Къде са бият? Точно. Къде? Те някъде другаде се бият. Те някъде далеч се бият. И аз сопто файна се опитам да ги видя. Да, бе. Те ми зареждат както трачен, което е. Аз знам къде Рокуей води хората да ги бият. Аре ще го направим то с бос Суорда. И бос Суорда... Не знам какво ще го направим. Ти имаш ли бос? Не. Да му вземем бос Суорда. Да. Чакай. Той е къде? Телепортирах един диамантен долу. Скачи му. Пия стренка, я скачам. Ела тука, бе. Тука е тапанар. Ела тука за клипа. Във водата отиде, по-бързо. На мене ми лагна. Его тука. Къде отиде? Във водата съм. Той аз, някъде отиде това. Ега ти хакера. Изкараме къла. Хора, напишете в коментарите, ако видите къде е отишъл това, защото ние с Дълов не го видяхме къде ти е. Пълса, кажете, брато. Сетих се къде може да е, може да е шипнал под водата, уше тъмно, няма как да не видим. Брат, аз тим на Warp PvP. Сега ще напиша тъпата се за клипа. Чакайте. Тъпа се за клипа. Ела на Warp PvP. Ела. Аз съм пред те. Ела. Ще си купа леки, ще ги... Някой тъпа ли са? Не, никой още. Чакай. Взимам една. Не, няма да взимам никаква голд. Чакай. Warp PvP за клипа на... Той къде ги бие, бе? Чакай да не са шипнали в тази подолу. Аз ще да проверя, стой тук. Тук вътре няма никой. Аз ще имам да проверя откладане с жекни. Се на една бъгната крава. Приеми. Дося беше... дете ми бяга, дося беше в кладенеца. Сериозно? Обаче избяга. Тъпа цеп. Аз съм на Warp PvP. Аз не мога да пиша. Сега къде е? Избяга някъде. Дай ми храна, че аз нямам. Видях къде ходи, надежда кила бъдните. Сетих се къде са. Би го това, бе! Той беше на PvP зона. Дяло, бе, тук беше направя така. It's dark. Той се телепортна. Его, виж го. Той е с бос Sword. Аре го нападнем, че аз няма стрелям. Той е с бос Sword. Искаш ли да го нападнем? Той са равнени бос Sword, май. Ще ми трябва 2 лега. Как беше? Dark? Хикс Dark. Да. Хикс. Опа. Виж в момента ради. Dark Death, нали? Да. В чата пише, че самата къпък не съм.
Е, така сейф е застанал. Чака някой да му отиде. Не, АФК, не дей го такова. Не, АФК знам. Със сейф е написал команда АФК. И сега аз съм с команда АФК. Аре ще го нападнем, искаш ли? Ами това е с команда АФК, няма да е лежи. Та какво? Ай, аз купих една стена. Голяма работа. С какво? С Protection тройка ли си? Да. Голяма работа, бе. Ние ги намираме, когато копаем Ари. Готов ли си? Пи стрентка. Нямам. Ми, вземи си. Да си взема ли един лек? Какъв е меч? Сметлийски Diamond Sword. Снова. Добре. Пием на 2 и скачаме на 3. 1, 2. 2, 3. Чакай. 3. 3. Скачай. Не мога да бягам, защо? Гледай сега, като се обърне, брато. Гледам. Той фърчи. Идвай, насам. Вкусно. Убили та? Да. Някакъв ме бие! О, подпали го! Ай! По-бързо на 15 кръве! То! Убима! С бос свърд! И мене. Карай, голяма работа. Не е станал кой знае какво. Трябва да си инсталирам дейност. Това не трябваше да го кажеш. Още не съм спрял клипа. Опа. Що не е так? Не е девещо. Урхет нещо се разтарал в кучетата на спална. Спална е 250 на едно място. Поне като се седи, така ми пише. Добре. Ще му идем с Kit PvP. Дай ли как се обърна? Що мене започна да вандия без да се обърна? Ой, ти ли си на PvP-то е? О, Iron Set! Мой Iron Set! Ха-ха! Взех си Iron Set-а. Обаче моят дума се е пътни. Без... Скачаме на Rockway. Това е само да си инсталирам думито. И това не трябваше да го кажеш. Ти си много тъп. Добре. Признавам се. Фърли Ender Pearl. Ох, тъп ми изпочи. Засилвам се към Rockway. То падна в кладеница. Да, знам. В кладеница има овца. Аз му скачам, брато. Как е? Убили то? Не. Телепортира се точно преди да го ударя. Аре бе, ява помагай. Аз му набих демидж, ама ти не идваш. Това е, че много ласно. Аз не съм със това. Това. Не мога ли да взема? Не мога да взема Kit PvP, бе то. Каучус хед. Само музик. Имам 21 голд блок. Браво. Това са моите неща. Отново си взех моите неща. Thank you. Аз бих пардон. Значи му е такова. Значи пардон.
Да им пароли. Ще ти енчантва главата с Triga Protection 3. Гледай го той. Той не се дума супа. Той? Я вим. Ще дойде ли? Тома гледам. Чакай, майки Скочи. Скочи. Кой продава на хората главите? Напиши аз. Така. На хората главите. Хетовете трябва да напиша, ама... Той като е неграмотно дете... Така е. Оха! То са дигнали, кая е го тук. Там ще се сети да помня главата. Ти ли уби някакъв там, бе? Открити бутушки. Моите? Да. Те са айрон. Да. Взимам по-хломни, за да му дам на уни плътни. Тя ще ми дава една безплатна. Качи киловата, брато. Ножица и 8 грас. Те къде се бият тия заки? Аки. Още ли снимаш? Да. Не мога да кажа колко още пак да се наследила. Ще напълня този глупости. Той се мана. Туман бях пуснал. Не е го тук. Напълно да, нищо главата. Искам момиче. Лефна. Преди имаше тук един джъмп. Къде беше? Няма вече. Тук. Но къде се бият тия заки? Не знам. Ти са мазаки. Го вижди.
Бият се постоянно. Аре, аз се телепортирам до Заки. Каквото стане. Аз трябваше лесно, що се телепортирам. Не ме телепортва. Я дай си ми бутушите. Чакай, ще се телепортирам до Камазак. Да умря. Как ти лавата? 15. Аре, идвай, дам ти си това. Нещата. Мислиш, че аз не само чакам някой да ме снимат. Овца! Аз имам в Синити България. Чути бе. Рейдж квит. Ради рейдж квитна. Ради рейдж квитна. Ради рейдж квитна. Ха-ха. Това искам да си мислите. Ха-ха. Рейдж квитна. Ради рейдж квитна. Ради рейдж квитна. Ха-ха. Още ли снимаш ти? Да. Охо. Излагаш сърцето. Аз ли? Да. Да бе. Убият го и излезна от играта. Олеле! И ти ли в Пипи България, брато? Олеле. Добре. Някакво още да правя. Това ще отклипа. Надявам се да ви е харесало. Диамант за тем срещу Коджа. Каналът на Далов ще го има в описанието. Не се абонирайте. Нищо. И не бе, абонирайте се за мен, за него. Ако той качи клип някакъв, за да може вече да събира абонати. И надявам се да ви е харесало. Енчантването на Макс. Какво друго? Какво друго да ви е харесало? PvP, в което ни убиха няколко милиона пъти. Пишете коментари за да спечелите томболата. Накрая ще направя един клип или ще кажа кой е победителя в томболата. И това беше от мен. Вие са срещу XMarch.bg. И надявам се да ви е харесало. Абонирайте се. Дайте положителен вот за клипа. И чао. Чао. Аре, кажи чао, бе. Чао. Чао.